така, здравейте! Аз съм Добри от Furniture Clinic и днес искам да ви покажа как професионално ще боядисаме ето този волан. Волан е от Алфа Ромео, възрастен автомобил, доста възрастен, волан е доста износен и почваме стъпка по стъпка целият процес за подготовка и боядисване на волана. Така, първо почваме с почистване на волана. Работиме с Leather Ultra Clean, нашия почистващ препарат за кожа. Препаратът е подходящ за всички видове кожа, с изключение на велурина бук. Всяка една друга кожа може да се боядиса. Ето сега ще видите какво ще падне от волана. Виждате.